Днес ще разгледаме мистериозната плочка от Градешница. За нея някои учени твърдят, че е част от най-древната цивилизация на Европа, наречена Тартария. Историята на човечеството често се разкрива чрез малки, на пръв поглед незначителни предмети, които обаче носят в себе си паметта на цели епохи. Един такъв артефакт е плочката от Градешница. Това е глинен предмет, открит през 1969 година край врачанското село Градешница. Плочката е датирана от 5-то хилядолетие преди Христа, време, когато първите организирани човешки общества започват да изграждат култури, вярвания и символни системи. Плочката представлява малък глинен обект, върху който са издълбани знаци, подредени в редове, както и стилизирана човешка фигура. Именно тези знаци я превръщат в един от най-значимите праисторически артефакти на Балканите. Те напомнят на ранна форма на писменост и пораждат въпроса дали още преди шумерската цивилизация хората по нашите земи са използвали система за записване на информация. Откритието на плочката е свързано с древна, неолитна култура, развивала се по поречието на Дунав. Доста изследователи свързват артефакта с така наречената винчанска култура, известна със своите символи, керамика и ранни прояви на духовен живот. В този контекст плочката от Градешница не е изолиран феномен, а част от по-широка традиция на символно мислене и изразяване. Сред учените съществуват различни мнения относно предназначението на плочката. Една част от изследователите смятат, че знаците представляват протописменост, система от символи, използвана за ритуални или религиозни цели. Други виждат в нея най-древната форма на писмен език, която предхожда шумерския клинопис с повече от хилядолетие. Ако тази хипотеза се потвърди, това би променило значително представите ни за възникването на писмеността в света. Особено значение има и фактът, че плочката е открита заедно с други предмети със сходни символи, включително модел на храм. Това подсказва, че тя вероятно е била част от религиозен или култов комплекс. Възможно е знаците да са свързани с вярвания, митология или обредни практики на древните хора. Особено интересна е връзката на винчанските символи и тартарийските плочки. Символите показват сходства и са част от по-широка балканска културна традиция от преди повече от 7000 години. Тартарийските плочки са 3 малки глинени артефакта от неолита, открити през 1961 година близо до селището Тартария, област Талба, Румъния. Те са известни със своите гравирани знаци, които някои изследователи тълкуват като една от най-ранните форми на писменост. Въпреки множеството изследвания, плочката от Градешница остава неразчетена. Нейните символи продължават да бъдат предмет на спорове и интерпретации. Именно тази загадъчност я прави толкова ценна. Тя е мост между миналото и настоящето, между знанието и неизвестното. В заключение можем да кажем, че плочката от Градешница не е просто археологически обект. Тя е свидетелство за духовния живот и интелектуалното развитие на древните хора по българските земи. Независимо дали ще бъде разчетена някога, тя остава символ на едно от най-ранните усилия на човечеството да изрази мисълта си чрез знаци. А това е, което поставя основите на писмеността и цивилизацията.